Добър вечер и с спортните новини. В ЦСКА и Левски отказаха да обявят своите цели след вечното дерби, спечелено от червените с 3-0. Треньорът Стойчо Младенов бе категоричен, че тимът му може да помисли за титлата едва след края на редовния сезон в А-група. Не искам да мислим за титла. Работим, борим се, мач за мач. Когато се отделиме двете шестици, тогава вече мога да концентрирам, да говорим и да мечтаем. В този етап не искам да вкарвам такова напрежение в отбора. Със сигурност ще сме шампиони. Лудогорец не ни е конкуренция. Левски е нашата конкуренция, така че със сигурност ще сме първи. Говоря само истини, независимо дали им харесва на медиите. Не ме ли викнат в хърватския национален отбор, ще играя за България. Не знам какво мисли Любо Пенев, но Хърватия няма да ги чакам. Тази сутрин Левски проведе първата си тренировка след поражението пред погледа на малцина привърженици. Следващият матч на сините е на 29 октомври срещу Монтана за Купата на България. В същото време стана ясно, че почти сигурно планираният за 15 ноември приятелски матч с Цървена звезда няма да се състои, поради желанието на сърбите да играят домакински двубой срещу Удинезе на същата дата. Лудогорец победи Черноморе с 2-0 в последен матч от 13-я кръг на А-група. Головете за третия пореден успех на зелените отбелязаха Вандерсон в 52-та и Мисиджан в 75-та минута. Шампионите надиграха съперника си за едва втори път в последните 6 мача между двата тима. А ето и останалите резултати от 13-я кръг. Хасково Марек 0-1, Славия Локомотив Пловдив 0-2, Ботев Пловдив Берое 3-1 и Литекс Локомотив София 4-2. В класирането лидер е ЦСКА с 32 точки. Лудогорец изостава с 7. Трети е Литекс, следван от Берое, Ботев и Левски. В зоната на изпадащите са Марек и Хасково. Минути преди края Манчестър Юнайтед и Челси играят при резултат 0-1 в мач от английската висша лига. Късно снощи Реал Мадрид победи Барселона с 3-1 в супердербито на световния футбол. Другият съперник на Лудогорец за Шампионската лига Базел завърши 1-1 с Сион в среща от 13-ти кръг на швейцарското първенство. Муса Конате изведе гостите напред в резултата в 48-та минута, а резервата Джовани Сио изравни в средата на втората част. В класирането Базел вече е втори на точка от Цюрих, който завърши 1-1 с третия Санкт Гален. Ювентус победи Палермо с 2-0 и възстанови аванса си от 3 точки на върха в класирането на серия А пред Рома. Точни за шампионите бяха Видал и Юренте, а Ивайло Чочев остана резерва за гостите. В момента по BTV Action може да гледате мача Наполи-Верона, по Ring.bg Лацио Торино, а по Voyo.bg Чезена Интер. В 21 часа по BTV Action започва коментарното студио преди дербито Милан-Фиорентина. Цветана Пиронкова попадна в група с Доминика Цибулкова, Андрея Петкович и Карла Суарес Наваро на тенис турнира на шампионките в София. Първият матч на Пиронкова е във вторник от 18 часа в зала Арена Армеец. Подробностите от Борис Карендеров. Най-големите звезди в женския тенис пристигнаха вече в София, за да спечелят тази купа. За трета поредна година София ще бъде домакин на турнира на шампионките в женския тенис. 8 тенисистки ще спорят за трофеи от вторник до неделя в Арена Армеец. Жребия изтеглиха столичния кмет Йорданка Фандъкова и спортния министр Евгения Раданова. Цветана Пиронкова попадна в група с финалистката на Australia Open Доминика Цибулкова, германката Андрея Петкович и испанката Карла Суарес Наваро. За моята форма какво да кажа? Мисля, че е добра, но знаете, всеки турнир е различен, всеки матч е различен, така че се въздържа от коментар за очакванията ми за какво бих могла да постигна. Матчът с Цветана Пиронкова ще бъде много труден. България има наистина големи звезди в лицето на Цветана и Григор Димитров. Знам какво направи Цветана на Уимбълдън, а сега ще има и подкрепата на феновете. Няма да ми бъде никак лесно срещу нея. В другата група попаднаха водачката в схемата Екатерина Макарова, Флавия Пенета, Елизе Корне и Гърбине Могоруса. Имате двама големи шампиони. Григор Димитров е просто невероятен тази година. Пиронкова ще има страхотен шанс да играе пред родна публика. И се радвам, че не е в моята група. На турнира за мъже в Базел шампион стана Роджер Федерер. На финала той победи Давид Гофен с 2-0 сета. В 20 часа и 50 минути пряко по Ring.bg ще може да гледате най-интересния матч от втория кръг на италианското първенство по волейбол. Трентус, Радостин Стойчев и Матей Казийски гостува на Перуджа. Продължаваме с моторни спортове.
Световният шампион Марк Маркес записа 12-та победа от началото на сезона в Гран При на Малайзия. С този успех 21-годишният испанец изравни рекорда на легендарният австралиец Мик Дуан за най-много успехи в една година. Втори на Сепанг завърши Валентино Роси, следван от съотборника си в Ямаха Хорхе Лоренсо. В клас Мото2 титлата предсрочно спечели Естеве Рабат. Испанецът завърши трети, но има 37 точки аванс пред Мика Калио. Състезанието спечели миналогодишният шампион Маверик Винялес. Братът на Маркес, Алекс, пък остава фаворит за трофея в Мото3. На Сепанг триумфира Ефрен Васкес, следван от Джак Милър, докато пилотът на Хонда остана пети. Маркес обаче има аванс от 11 точки пред австралиеца. Хасково бе домакин на 9-тия кръг от шампионата по мотокрос. Лошите атмосферни условия и ниските температури отказаха много от пилотите от участие. Така при най-малките първи стана Радостин Михайлов, който се пусна сам в надпреварата. В клас МХ победител стана Юлиан Райчев. В класовете МХ1 и МХ2 първите места бяха за Веселин Иванов и Майкъл Иванов. Последният кръг от шампионата е следващата седмица в Айтос. Въпреки студеното време, 650 души се включиха в третото издание на София Morning Run. Кросът се проведе на 3 дистанции – 5, 10 и 20 км по маршрут в Борисовата градина. Такива събития, които по някакъв начин мотивират повече хора, се преборят по някакъв начин със себе си. За мен са радостни, че ги има. Това за мен е страст номер едно, хоби номер едно. Нещо, което ми дава най-много енергия, спокойствие, докато тичам, мога да се събера мислите и радост. Надпреварата отново без благотворителна цел. Парите от таксите за участие ще бъдат използвани за маркиране на маршрути за бягане в столичните паркове. Искаме да поздравим всички спортисти в цяла България и дано има повече хора като нас, които да участват в такива мероприятия. И да се престрашават. Да не си мислят, че няма да успеят и че винаги ще успеят. Всеки от участниците получи специален медал, а класирането може да бъде намерено на сайта begach.com. Така се разделяме. Останете с Милена Миланова и прогнозата за времето. От дежурния редактор Тодор Кирков и целият ни екип, приятна вечер!